трите одобрени проекта, сградите, които са включени в тях, както и дейностите, които ще бъдат изпълнени. Първият проект за повишаване енергийната ефективност на многофамилни жилищни сгради в град Троян обхваща сградите в ЖК Лъгът, блок 11, известен като Хисар, в ЖК Младост, блок 5. Общата стоеност на проекта е 1 442 000 и близо 43 000 лева. Срока за изпълнение на трите проекта, които сме кандидатствали и сме спечелили, е 2 години и 24 месеца. Ръководител на този проект ще бъде инженер Таня Димитрова, която вече има опит в подобен проект през изминалия прием. Останалите членове на екипа са госпожа Снежина Табакова и счетоводител Мариана Николова. Вторият проект включва сградите блок 12 в ЖК Лъгът, блок Марстрой 2 в ЖК, отново в ЖК Лъгът или на улица Лъгът 2 зад кафенея или аперитив Нанси. В ЖК Черногор това са блок Арда Марица Тунджа и на улица Опалченска номер 12 блок Балкан. Общата стойност на този проект е 1,5 милиона. Екипа за управление на проекта е с ръководител госпожа Лена Дундева. Останалите членове са госпожа Пламена Димитрова и господин Той Чувачевски, счетоводител на проекта. Третият одобрен проект включва сградите блок Строител, който остана несаниран през изминалите кампании за кандидатстване за енергийна ефективност, блок 2 в ЖК Младост, жилищната кооперация, която се намира на улица Пенчо Хаджинайден номер 7 и ансамбъл от сгради на улица Христо Ботев, номера 105, 107 и улица Тома Хитров 23. Стойността на проекта отново е 1,5 милиона. Ръководител на този проект ще бъде инженер Мария Василева. Останалите членове са госпожа Анита Маринова и госпожа Мариана Николова, счетоводител на проекта. Най-важната тема за всички сграждани, които не бяха одобрени проектите, не спряха да ни заливат с въпроси, беше какви са сроковете за изпълнение. Както вече и вие знаете, подобно по подобие на миналия прием, в който изпълнихме блок Демокрация, блока срещу ВИК и сградата на районното управление, в този прием сдруженията трябваше сами да финансират двете обследвания, техническо енергийно и работното проектиране за сградите. Благодарение на техните усилия съумяхме да спечелим и трите проекта и да бъдат класирани на първите места. Сроковете за изпълнение на дейностите ни са както следва. В момента трите екипа работят по подготовка на техническите спецификации, заданията за обявяване на обществените поръчки за избор на изпълнители на строително-монтажните работи, строителен надзор, авторски надзор и мерките по информация, комуникация или на разговорно оказани публичност на проекта. Очакваме всички тези обществени поръчки да бъдат обявени до 30 октомври. После ще има един процес, очакван от нас, може би между 4 и 5 месеца, по провеждане на най-тежката процедура за избор на изпълнител на строително-монтажните работи, поради което очакваме първите договори да бъдат сключени в края на месец март 2021 година, което означава, че същинското СМР ще стартира най-рано края на март, началото на месец април идната година. Сградите са различни по размери и различна застроена площ, затова сроковете за изпълнение ще бъдат различни и очаквания край на тях за чистото СМР някъде може би месеците април и декември, което означава, че се надяваме живущите в тях да започнат последващия отоплителен сезон в изцяло обновени сгради. Дейностите, както и до момента, със стандартните включващи задължителните мерки, предписани в обследването за енергийна ефективност, топлинно изолиране на външните ограждащи елементи. Това са стените, подовете, които се явяват тавани на паркерните помещения, било то гаражи или мазета. Топлинно изолиране на покрива, подмяна на фасадната дограма, изпълнение на енергоспестяващо осветление в общите части и дейности по конструктивно възстановяване и усилване, които са предписани в техническите паспорти на сградите. Нямаме сериозни мерки по конструктивно усилване. Имаме най-вече възстановяване на бетонно покритие на строено-бетонни елементи
и две укрепвания на тераси, които инженерите конструктори са решили, че са опасни и биха компрометирали бъдещата фасадна топлоизолация. Останалите мерки, които ще бъдат изпълнени, са вълния защитни и заземлителни инсталации на сградите. Това ще бъде изпълнено на всички сгради, което е предписано с техническия паспорт и съответно се съпътстващи мерки по възстановяване първоначалното състояние, наречено в процеса на обновяване на сграда. Това означава най-общи думи, обръщане на дограмата след нейното монтиране. Останалите мерки са задължителните, които имаме и се борим постоянно по тяхното доказване, свързани с подобряване на достъпа за лица с увреждания до сградите. Това означава, че за сградите, които нямат асансьорна уредба, е до входа на сградата, ще бъдат изградени рампи, обезопасени с парапети. А за сградите, които имат асансьор, но при условие, че асансьора и площадката пред него отговаря на наредба 4 за достъпна среда, ще бъде осигурена достъпността до етажното ниво, където е разположен първата спирка на асансьорната уредба. Също така ще бъдат изпълнени и останалите задължителни мерки, предписани в техническия паспорт на сградата, но за тези сгради, които постигат минимум 60% спестявания на първична енергия. За тях ще бъдат изпълнени освежаване на стълбична клетка, ремонт на покрив, ще бъдат изпълнени мерки по обезопасяване на парапетите на балконите, тъй като специално на панелните сгради парапетите са много ниски и не отговарят на изискванията на действащата към момента наредба. И също така ще бъдат изпълнени противопожарни мерки. За да не се чудите, най-общо ще кажа, че тези сгради, които постигат 60% спестяване на база първична енергия, са панелните сгради, тъй като при тях съответно и загубите на енергия са по-големи и тези мерки допринасят за топлинния комфорт значително. На следващите слайдове сме подготвили от типа преди и след това е ЖК лъгът блок Хисар. Какво е към днешна дата? Това е поглед на западната фасада. Той е най-големия блок с най-голямо уредбе с 5 входа. Тук няма някакви по-различни особености при изпълнението. До 3 от входовете ще бъдат изградени, както ви казах, рампи с парапети, тъй като там площадките и асансьорите не отговарят на изискванията на наредба 4 за достъпна среда. Това е блок 5 в ЖК Младост. Той остана така като петно между блок 4 и блок 6, даже и блок 3, които санирахме по националната програма и на предишния прием. На блок 5 ще бъде подменена хидроизолацията на покрива, ще бъдат освежени стълбичните клетки и ще бъдат извършени мерките по даже укрепване на парапетите и ръкопатка, така че да са безопасни. Блок 12 в ЖК Лъгът, близнака на блок 13, както вече обичам да се шегувам. Живущите знаят, гледайки съседите, какво да очакват и не смятам, че ще имаме някакви съществени проблеми там. Тук единствената разлика е, че самото сдружение си беше финансирало ремонт на покрива по наше предписание, тъй като имахме едни летящи ломарини преди 2 години и съответно мерки по покрива няма да бъдат изпълнени, но ще бъде освежена цялата стълбична клетка и ще бъдат предприети допълнителни мерки при преминаването на водосточните тръби през балконите, тъй като това е един от съществените проблеми на този тип блокове, като беше и при 13. Може би да кажем, че съобразно условията на програмата, ремонт на покриви може да има само при покриване на определени условия. И това ние няма как да избегнем, тече с спазени условията на програмата. Там, където не е предвидено ремонт на покрив, се очаква със собствениците, етажните собственици, етажните собствености да ремонтират покривите. Да, извинявам за 60%. Наше изискване беше от етапа на кандидатстване за самите сдружения да гарантират, че ако е доказано, че покривът има нужда от ремонт, той ще бъде извършен за тяхна сметка. Което, честно казано, може би отхаза част от желаещите, които видяха вече примерите по предишните програми. Това е блока Маш 3-2, който ви споменах зад Нанси.
Той също е панелен. За него отново ще бъдат изпълнени същите мерки. Покрива хората сами са си го ремонтирали. Стълбищната клетка също беше освежена, така че ще бъдат изпълнени стандартните топлоизолационни мерки, подмяна на дограма. Това е блока, който е в ЖК Черногор, Арда Марица, Тунджа. Той е три секции, за някой е по-известен като неизмазания блок. Така че там всички с голяма така надежда очакват изпълнението на енергоспестяващите мерки. Това е блокчето. Едно време до него правихме пазара, на тази улица се намира. Блок Балкан. Това е блок строител, който всички познавате. Най-то и който. Си. Да, и чието собственици така може да се сглажат в поглед, гледаха докато изпълнявахме другия блок строител и казаха защо и ние не се навихме. И мисля, че това ги стимулира допълнително при този прием да се мобилизират, да съберат немалко ресурси, които пропуснах да кажа. Обявихме приема точно преди коледно на годишните празници и всяко домакинство е отделило немалка сума, за което сме им благодарни, защото това се пак е някаква, как да кажа, положителна реакция в страна на гражданите към нашата работа и за това, че ни се довериха. За този блок строител ще бъдат изпълнени стандартните топлоенергийни мерки, ще бъде подменена хидроизолацията на покрива, обшивките по борда, около комините, ще бъде освежена и стълбищната клетка. Подобни на други, да гледат едни от други. Това така се получава, защо съседа е? Ясно ви е. Това е блок Z в ЖК Младост. Той е един от най-големите в комплекса. И вече мисля, че ще добиваме така един завършен жилищен комплекс, не само, както вече споменахте, Буковец. Мисля, че вече ЖК Младо ще може след изпълнението на тези проекти да се попали като един изцяло обновен жилищен комплекс. Тук отново ще бъдат изпълнени стандартните енергоспестяващи мерки, ще бъде подменена хидроизолацията на покрива и ще бъдат освежени стълбищните клетки в трите входа. Това е малката кооперация на улица Пенчо Хаджи Найденов 7. Това е уличката зад Тифани, да ги ориентирам, или малко спада зад блок Рила. Да ги ориентирам като район. Тук ще бъдат изпълнени стандартните енергоспестяващи мерки. Самото сдружение си е извършило ремонт на покрива миналата година. И наистина тук бях много очарована от една добре поддържана жилищна кооперация от собствениците, което е голяма рядко. Всички искат общината да им помогне, както и госпожа Михайлова спомена на срещата, когато ходихме да откриваме блок строител, искаха да им посеем и цветя в градинката, което няма как да се случи. Ние отиваме да открием блока и очакваме хората да се радват. Те казаха, че 2 метра квадратни отпред не сме ги прекопали и очакват от нас да ни прекопаем градинка. Изпитахме така лека вина, че не сме се сетили просто за откриване. И това е последната жилищна сграда, тя е ансамбъл от 3 сгради. За да ги ориентирам, това е северно от блок Демокрация, от другата страна. Христо Ботев 105-107, Тома Хитров е една углова къща, двуетажна. Добре. С това изчерпвам всички сгради и дейности и се надявам, като изпълнят колегите проектите, сдруженията, собствените да са много така доволни, за да имам положителни отзиви. Защото полагаме немалко усилия. За нас е наистина много тъжно. Имах такъв разговор миналия ден, дойде една собственичка, да каже, че не иска да се санира блока, нищо, че вече е одобрен, нещо не е съгласна, така е решила. Което за нас така действа много възпиращо. Влагаме енергия и получаваме ответна негативна реакция. И се надявам наистина да се изберат и най-подходящите фирми, така че да постигнем наистина очаквания, желан резултат и ефект, за да не се срамуваме и ние като страна, извършваща инвеститорски контрол и възложител в инвестиционния процес. А защо ги искат? Да, аз това ще го слушате, какво казвам, защо?
Нещо проблеми тук или възлагано? Не, нещо така не била запозната, а не аз не искам, искам да си откажа. Има немалко такива случаи, вече на етап изпълнение, изключени договори, съжаление. Имаме проблем, имаме случаи, в които, примерно, хора не искат да си изнесат вещи от таванското помещение и спират строителния процес с целия блок. Но на този етап, с повече такт и внимание, сме се справили с всички подобни случаи. В този случай просто жилищата са много. Става дума за 336 жилища. Може ли такова нещо да спре? Да, разбира се. Ако не бъде осигурен достъп до определен апартамент, да. На практика това може да спре проекта и да компрометира идеята, защото това означава, че от стените на този апартамент изтича енергия. Ние сме длъжни 5 години след това всяка година да правим енергиен одит. И в случаите, в които не бъдат покрити предварително декларираните проценти за енергоспестяване, общината търпи много сериозни финансови санкции. Даже в момента сме в спор по един от вече санираните блокове с управляващия орган, защото се оказа, че те изчисляват в момента енергопотреблението по методика, различно от зададената в началото на проекта. И дори ако трябваше влезем в съда, защото ние считаме, че сме прави, че следва методиката, която ни е била зададена в началото при договарянето на проекта, да бъде такава и при провеждането на контрола. Имаме сериозни проблеми в това отношение. Надяваме се, че ще се справим. Очаква ли се да продължи програма? И колко блокчета останаха в програма? Не останах. Не останаха желаещи, заявили при нас желание. Ние сме, може би, една от малкото общини, при които декларираните желания, отговарящи на условията на програмите, разбира се, са изпълнени. В момента работим много сериозно за това в бюджет 2021 да бъдат включени бюджетни средства за продължаване на националната програма. Ние работим по национална програма, по европейска програма и условията по различните програми са просто различни. Там вероятно ще бъдат финансирани жилища, които са подадени 16-та година за саниране, но в тази програма ние нямаме подадени блокове, защото всички ги изтеглихме и ги включихме в европейската програма при осигурено финансиране. Надявам се, че и други клиенти ще заявят желание и ще можем да продължим работа. Очевидно е, че към програмата има интерес и тя дава своите резултати. Инженер Павлов беше доста подробно в презентацията, за което ви благодаря, но все пак ако се останали някакви въпроси, на които може да ви отговорим, може да ги зададете. Естетически ефект измервате ли го? Важен ли? Разбира се, че е изключително важен естетическия ефект. И аз мисля, че има един друг ефект, който става все по-видим. Много троянци започнаха да санират жилищата си със собствени средства и пребоядисаха сградите си. Красотата респектира. И надяваме се с тези нови 10 сгради тези ефекти да се засилят. Ще заприличаме награда. В този ред на мисли това му оказва ли положително въздействие върху собствениците на сгради тук в централната градска част за обновяване на фасадите? Това беше мисълта ми. Между другото, ако си спомняте, преди 3 години ние в общинския бюджет предвидихме едни средства,
за една програма, която бяхме нарекли Красив Троян. Идеята беше чрез тази програма общината да финансира, макар и частично, обновяване на жилищни сгради в централна градска част. Две години поред нито един човек не предяви желание за участие в тази програма. Да, аз даже съм забравила процентите, мисля, че бяха под 50%, бяха средствата, които осигуряваме. Но все пак това е помощ. Може би тази година ще пробваме отново да видим дали ще има троянци, които ще заявят желание да получат абсолютно така като подарък средства от общината, само и само да ремонтират сгради в централна градска част. Господин, който подаде заявление, и се видим, ако одобрим бюджета следващата година, дали ще се делим с един мобил само време, не ли трябва да има действия, когато ще въпрос за сграда, която наистина е точно на центъра до водната каскада. Даже пускаме красавица до Майва, но нещо... Има ли механизъм общината? И ОСУЦ се произнася. И архитектът взима отношение, но за просто пребоядисване на сграда не се иска такова разрешение. А поставяме на сайдинг пребоядисване ли? Което се сипа на някакъв... Това е като изолация самите теплостите, които се слагат... Прилича на бараките...